Аз мога да си пивам кафенце, предполагам. Разбира се, да. Поканата дойде поради наближаването на 1 ноември, Деня на народните Мгм. будители. И малко е клише, обаче мисля, че е достатъчно логично да започнем разговора за това какво означава тази дума за теб и има ли някакво по-специално значение като човек на изкуството думата будител. Ами, другото будител за мен е нещо, м- а, нещо, което е тук сега. Аз имам предвид, че това не означава, че по някакъв начин искам да пренебрегвам а, великите исторически примери и хората, поради които живеем в една свободна държава, с всички уговорки а, относно това. Но аз мисля, че твърде често забравяме, че има много хора, които правят тук някакви неща. А, и също трябва по някакъв начин да оценяваме и техните действия. Иначе, да, будител означава някой, който по някакъв начин, както ти каза, доста клиширано, а, ни се натрупало в представата, обаче някой, който, най-общо казано, а, действа, действа положително спрямо обществото, отдава много енергия, време, понякога това има фатален изход за него, друг път не. Аз много, много често така съм се чудила, ако някои от тези исторически фигури, будителите, с които сме се свикнали да свързваме тази дума, бяха тук днес, сега, дали ще да има нещо, което да ги буди. Дали щяха да са същите, може би. Как мислиш за това? Ами те, естествено, че нямаше да бъдат абсолютно същите личности, тъй като всичко е супер относително и много зависи от контекста, в който попадаш. От друга страна, някакъв много малък процент от сега ние може много черногледо да кажем от българското общество, тъй като сме една доста черногледа нация и сме много известни с това. А, но може би трябва да кажем, че най-вероятно навсякъде е така, но някакъв малък процент от българската нация по всяко време е била, независимо дали говорим преди освобождението, след освобождението, по време на тоталитарния режим или пък сега, е имало някакъв процент будни хора, които са опитвали да направят нещо. С по-голяма успеваемост или с по-малка, в зависимост от силите си. Това, както казах, е възлидно както исторически погледнато, така и сега. Да кажем, аз винаги много съм се възхищавал на личността на Пенчо Славейков а, като мислител, по-скоро отколкото като поет. Съжалявам, че трябва да кажа това нещо в училище. А, и нещо, което така за мен е много огромен пример. Той има един текст, българската литература вчера и днес. Надявам се да не бъркам заглавието, обаче няма кой да ми пише двойка, тъй като вече съм завършил. А, да, но това е един текст, в който той говори как будителите, нали, ако погледнем от гледна точка, така ще ги дефинираме, обаче нали, той говори за възрожденците. А, Говори за това, че това поколение по някакъв начин изпълнило задачата на съществуването си, историческата задача, с която то се е нагърбило. Тази задача е била то да убеди хората, които живеят тук, че са българска нация, което по някакъв начин да задейства процесите по освобождаването им. А, Сега нали, правим една бележка под линия, че Пенчо Совейков се впуска в едни размишления, които са свързани с това, че свободата би било добре да бъде постигната независимо, тъй като ако бъде постигната с нечия чужда подкрепа, той си казва и за Русия, ти винаги дължиш нещо, така винаги има не най- и перфектният начин да започнеш свободното си съществуване по този начин. Така че той казва, че ето,
възрожденците като някакви хора, буквално получили малко събрани от кол и въже, получили образованието си къде ли не, нали, поради липса на българско образование, нали, я ще бъде някъде в Русия, я ще бъде някъде на запад, я ще бъде в Истанбул. Успяват някак да направят това чудо. След което обаче той казва, че самото обстоятелство за това, че не добиваме свободата си сами, води до едно кастриране на следосвобожденската интелигенция. Естествено, аз през цялото време перефразирам и не мога да гарантирам едно към едно, но това е смисъл на това, което той казва. И съответно той казва, както мисията на възрожденските поколения беше да убеди тези хора тук, че са българи, така нашата мисия след освобожденците е да убеди българите, че са хора. Да убеди българинът, че е човек, казва той. Това е едно изказване на Пенчо Славейков, в което аз се кълна. За съжаление, според мен е трагедията на българското общество, че този процес още не се е осъществил. Тъй като лично аз като човек, който наблюдава процесите в обществото ни, нали, било като писател, било като журналист и публицист, аз виждам, че твърде често, когато съжалявам, че така обобщавам, обаче Пенчо Славейков така го е казал. Твърде често, когато българин трябва да се държи като човек, той се държи като българин. Което за мен означава, че този процес не е завършил и се надявам той в някакъв момент така да. И сега, като се заговорихме и за Славейков, автор, който ние изучаваме, се чудих дали има нещо, което ти липсва в преподаването на българската литература специално. Дали в училище или в университетите, или както и да е по друг начин. Начина, по който тя достига до нас като поколение и като ученици, които трябва да получат тези знания. Не съм сигурен дали съм най-правилният човек за тази среща, който трябва да говори за това нещо, тъй като въпреки че аз съм завършил българска филология, аз реално погледнато имам учителска правоспособност, обаче никога няма да използвам, тъй като българското образование средно, то не е реформирано по никакъв начин след 89-та година, поне според мен. Като това, резултатът от това е, че учебната програма по литература става все по-тежка и по-тежка. В първия момент, в който някой човек каже, добре хора, нека усъвременим малко обучението по литература в училище, да направим така, че, както да кажем, прости ми за покривните примери, обаче както в Германия, нали, учителят, нали, в някакви ситуации учителя може да избере абсолютно популярна съвременна книга, която учениците четат и без това, за да може да я вкара в клас и за да има по някакъв начин нещо, върху което учители и учениците си говорят, да обсъждат, без то да бъде натоварено с цялата тази тежка народопсихология. Тъй като българската литература в училище, тя се изучава основно като литературна история, поне според мене. Като някакво средство за това да валидираме постоянно своята идентичност. Което е абсолютно окей, и литературата трябва и да е нещо такова. От друга страна, за да създаваме едни четящи и мислещи хора, ние трябва да даваме възможност на литературата да бъде и нещо друго. На литературата да бъде едно изкуство. На литературата да бъде нещо, което да си позволяваме да го разглеждаме в някакви моменти затворено в себе си, в рамките на едно произведение.
нещо, което не знам, поне по мое време не се правеше твърде често. Нещо, за което да може спокойно да говорим, като се отървем от абсолютно всякакви клишета, свързани с това, че нали, се затваряме нали, изцяло в своята история и просто я четеме през литературата, тъй като реално погледнато ни нали, доста неща, дори исторически погледнато, като понятия, ние ги получаваме през литературата. В смисъл, голяма част от възраждането ние го четеме през литературата. Просто защото наистина не е хора там, тогава са свършили работата. И да, и за мен, да кажем, аз бих преподавал в училище, ако имам възможност. Окей, ще бъда скромен. Нека бъда 30% от произведенията аз да ги избирам. Също така, не дори само аз, мисъл, също така учениците да предлагат, за да за да може наистина да има някакъв диалог, тъй като колкото и да е голяма нашата литература, нали, говорейки за дали окей, Ботев, Вазов, Алеко Константинов, самия този процес по това един ученик да започне да цени литературата и да се превърне в четящ човек, който може самостоятелно да интерпретира, да не се притеснява да си каже мнението, да не трябва постоянно да зубри някакви неща, да използва главата си. Това е изключително важно за нашето общество, защото ние главоломно падаме, както видим, всяка година в класацията по функционална грамотност. Нещо, което на нас по някакъв начин ни дефинира в съвременността, тъй като ние живеем в едни изключително сложни времена, в които цялата образователна система, това, което сме гледали до сега, то в някакъв момент то вече започва да рухва, тъй като ние вече, така да се каже, вече човечеството все по-малко ще се нуждае от човечеството се нуждае от едни крайно адаптивни хора, които са готови на всеки 8 години да сменят тотално работата си, ако се наложи, тъй като времето наистина тече твърде бързо, особено с навлизането на изкуствения интелект. Така че от тази гледна точка би било много чудесно някой ден литературата да може да се изучава по-съвременно в училище, като това не означава, че това би било някакво низвергване на българската традиция или низвергване на българските класици, а по-скоро това би бил един процес, чрез който учениците ще могат да научат и по-пълноценно за нашите големи имена, тъй като всяко знание, когато то бъде опосредствено чрез нас самите, когато ние нали, по-добре успеем да го осмислим, да преведем всичко това през някакъв диалог, трябва погледнато ние научаваме повече. А има ли нещо, някакви произведения, които може би така ти идват на ум, когато заговорим за нещо съвременно, което би могло да бъде включено в програмата? Много трудно ми е да кажа, честно казвам в момента това, тъй като наистина не съм мислил конкретно в момента по този въпрос и не съм абсолютно сигурен и в момента докъде стига учебната програма. Аз, както казах, аз не съм абсолютно сигурен дори, че трябва да има някакви твърди произведения, които се учи. По-скоро трябва да има някаква по-голяма гъвкавост, една така много популярна дума в съвремието и така сравнително по-непопулярна в училищната система. Дали, според мен, като човек все пак отчужден, може би по някакъв начин от тази система, тъй като нито съм учител, познавам някакви приятели са учители, нито имам деца за момента, така че не се сблъсквам, както нали, мои приятели се сблъскват с българското образование вече от тази друга позиция. Така е, да, но той в момента, това, което и ти спомена, изкуственият интелект е колкото приятел и помощник на някой от учителите, толкова и враг за някой от тях, като преподаватели, които искат да ангажират учениците по някакъв начин. И не знам
Какво е твоето мнение по въпроса за изкуствения интелект като лош заместник на истинското изкуство, на истинската литература или пък на какъвто и да е вид изкуство като цяло? Ние трябва първо да дефинираме какво означава, че той да е заместник. Аз лично не вярвам, че изкуственият интелект може да бъде 100% заместник на някакво изкуство. За мен това е абсолютно безумно. Най-малкото, защото ние не четем литература дори само поради литература сама по себе си. Литературата винаги има автор. Тя винаги е следствие, независимо до колко степен е фикционална, дори дали е някаква жанрова кримка или не знам, някакъв Марсел Пруст или нещо от този сорт, което е така по-автобиографично, тя винаги има автор. От тази гледна точка, освен ако не става дума за някакви мистификации, за някакви хора, които крият това, че книгите им са написани с изкуствен интелект, аз лично не виждам какъв интерес би имал от това да четеш някаква книга, която знаеш, че зад нея не стои човек. Наскоро имаше такъв пример, имаше една група в Spotify, която беше направила милиони кусур гледания. Дори не съм точно сигурен колко. И в един момент се оказа, че тя всъщност това е някаква тотално AI група. Не мисля, че като изключим този първоначален бум, освен за това да влезеш да чуеш какво би могло да представлява така група, има някакъв феноменален интерес към нея и тя ще събере фенове. За мен обаче изкуственият интелект ще се прилага естествено все повече във всички сфери на действие. Това означава, че по-скоро ние трябва да се научим по какъв начин може да го използваме, как той може да бъде наш партньор. Тъй като според мен изкуственият интелект може да ни служи като партньор. Аз лично като човек, който се занимава с писане с журналистика, се опитвам да използвам изкуствения интелект, тъй като аз се чувствам длъжен най-малкото да го направя. Всичко това започна след като си говорих с кинорежисьора Милко Лазаров, чийто филм Ага се надявам да сте гледали, да гледате някой ден, тъй като това е един от най-силните съвременни български филми в последните 10 години, може би. И той ми каза за един друг кинорежисьор, който като част от екипа, сценарния екип на някакъв сериал, те стигат до някакъв момент, в който се нуждаят от сюжетен ход и не успяват да го намерят. Какво прави този човек, който очевидно е главен сценарист и режисьор на този сериал? Той много внимателно задава на изкуствения интелект, с който работи, който не знам точно какъв е. Сигурност не е ChatGPT, тъй като другото нещо, което когато използваш изкуствен интелект е, че трябва да знаеш кой изкуствен интелект най-много върши работа за това, с което се занимаваш. В смисъл, ChatGPT не е особено специализиран. Той е по-скоро нещо като Google, въпреки че много хора го използват като търсачка, той всъщност не е търсачка. И това също е една много голяма грешка на хората, които използват изкуствен интелект. Какво прави този човек? Той задава на изкуствения интелект, естествено, сценария, до който са стигнали до този момент. След което започва да го налива с любими заглавия на книги, любими заглавия на филми, сериали. В смисъл, дори не любими, а такива, които са свързани с посоката, в която се нуждаят. След това започва да му подава рецензии, кинорецензии, всякакви такива материали. И в момента, в който този процес, който изобщо не е кратък, тъй като изкуственият интелект много зависи от това каква информация му дадеш, за да той ти обработи. По преразказа, който получавам от Милко Лазаров за този друг режисьор, това, което чувам аз е в момента, в който този процес завършва, цъкаш едно копче, изкуственият интелект изплюва 4 различни сюжетни хода, от които 3 отлични и 1 гениален. Така че за мен от тази гледна точка и начина, по който аз за момента използвам изкуствения интелект, аз го използвам или като инструмент някакъв, да кажем ChatGPT в случая,
така да се каже, използвам го по-скоро като партньор за брейнсторминг. И като нещо, което добре работи с структури. То не работи за момента добре като писане. А както и казах, аз не вярвам в това, че то има някакъв потенциал да измести човека за мен от тази гледна точка. Дори да е така, зад него ще стои някакъв човек, който ще го насочва. Обаче, изкуственият интелект може да бъде един чудесен брейнсторминг партньор, който влиза в смисъл, където се влиза в един диалог всъщност с изкуствения интелект, където човек може да просто има наистина най-лесното нещо, с което може да обсъди идеята си, което е до него, на което постоянно може да му подхвърля различни посоки, по които това нещо да бъде разгледано. Една приятелка сценаристка, тя ми каза, че тя работи с изкуствения интелект и го кара да й задава въпроси за персонажите, с които работи и за сюжетните ходове, с които работи. Така че от тази гледна точка, нали, изкуственият интелект е нещо, което наистина вече е навсякъде. В смисъл, ние дори не си даваме сметка до каква степен той е навсякъде. За съжаление, той е навсякъде в повече области, в които ние бихме искали да е, тъй като когато израелските отбранителни сили атакуват някакви цели в Газа, и когато там има някакви дронове, част от тези дронове вече нещата функционират по такъв начин, че дори вече изкуствен интелект преценява кои са им конкретно в някакви моменти целите. Така че да, но от друга страна, да кажем, ето, ако гледаме като нещо като театър, изкуствен интелект ще е нещо, което си служим, обаче за момента той не може да седне с нас на масата и да участва в целия процес. И като се говорихме сега за работа, мисля, че можем да завием и към твоите лични произведения. Съвсем скоро видях, че си публикувал последната глава на романа на части, ако мога така да се изразя, в сайта си. Помага ли това или някакъв отдушник ли, или пък е чисто и просто желание за нещо ново, да опишем тази реалност и тези абсурди чрез хумора? Да, ти говориш за един сатиричен роман, който аз мисля, че 2019 година го завърших и той по някакви различни поводи се забави до такава степен, че вече аз тотално бях отчужден от него. Той още повече, че трябваше да има втора част, той свършва малко в нищото. Редактирахме го с Марин Будаков, лека му пръст до половината. След това той почина. Може би той, ако не беше починал, романа вече ще се появи, защото щех да има редактор, който ще ме бута. В този сатиричен роман, аз дори би го нарекал по-скоро хумористичен, той е някаква политическа сатира и представлява някакъв ироничен поглед върху това, което се е случвало по времето, в което аз съм го създавал. Нещата в момента вече са на 2-3 нива след този момент. Така че до известна степен бих казал, че е някакъв удушник. От друга степен аз тогава бях в доста така неприятен момент в моя живот. Имах много сериозни проблеми, живях много тежки моменти и това ми помогна по някакъв начин да съм вкъщи и да се смея на нещо, което аз съм написал. И преди това е някакъв всеизвестен факт. Кърт Вонегът е човек с страхотно чувство за хумор. Той страда от депресия. Нещата са свързани. Така че от тази гледна точка, мисля, че би трябвало някакви неща да съм изчистил в тази книга, която никога няма да бъде публикувана. Като се говорихме и за менталното здраве, сега на 10 октомври беше Световният ден на менталното здраве. Мислиш ли, че все още е тема табу? Защото колкото и да се говори за това, все още има хора, които дали не вярват, че нещо можеш да промениш или че наистина може това да е проблем, или пък просто отказват да съдействат на себе си и на другите под каквато и да е форма. Темата за менталното здраве за мен е много важна, тъй като аз имам биполярно разстройство тип 2.
Аз говоря за това. В резултат на това, нещо, което да кажем до някаква степен отговаря на въпрос, на мен постоянно ми пишат хора, които нямат с кого да си говорят, които ме питат за някакви съвети, независимо дали това е свързано с при кой психиатър ходя, какви лекарства пия, как се преборвам с някакви, нали, с еди какъв си проблем, еди какъв си проблем. Аз имам един приятел има такъв проблем, брат ми има такъв проблем. Изведнъж откриеш някакви твои приятели, които имат психични проблеми. Естествено, не става дума всеки път за биполярно разстройство, а за различни неща. Така че има стигма, затова не се говори. Ние не сме достатъчно израсли като общество, може би. А, Бих казал, поколението, което в момента е в пенсионна възраст, в голямата си част тотално смита този проблем. Да кажем, един мой изключително любим поет, жив класик, няма му кажа името, смисъл, защото нали, го давам като нали, кофти пример. Преди може би някъде около 8 години, когато бях в така доста сериозно депресивно състояние, му споделих на едно литературно четене и той ми каза: ти право ли си с пиене? Сега това показва, нали, че доста хора не си дават сметка за това по какъв начин стоят нещата, за това, че психичните разстройства за мен са си абсолютно равностойни на физически заболявания и са нещо, което човек, така, когато те са дългосрочни, като моето, трябва малко по малко да си говори с него, дори да развие някаква връзка, тъй като все по някакъв начин трябва да се опитва да оцелее човек. И аз съм много щастлив, че за момент се справим, въпреки че това винаги стои под въпрос. Но на мен това ми е изключително голяма тема. Това е тема и на сестра ми. Това е свързано с книгата, която в момента пиша. Наистина за мен това е трудно мога да обясня на някой до каква степен фундаментална тема в живота ми. Затова много държа да говоря за това. Постоянно някакви хора ми казват: о, това е много смело, много се радвам, че има кой да говори за това. Аз не мисля, че е толкова смело. Има предвид. Аз имам това нещо като наследство от майка ми. Аз знам майка ми по какъв начин, в какви ситуации е попадала. Предпочитам да има някой, който да говори за такива неща. Сестра ми, пък да кажем, тя е социолог, сестра ми публикува книга тази година, която е за стигмите при психичните разстройства. В смисъл, наистина ние на семейно равнище, така, това ни е тема. Има ли нещо от този аспект, от тази тема, което избягваш да представяш дали в книгата сега или пък в някои от другите произведения, нещо, което е твърде лично или пък може да се стори твърде жестоко или неуместно за читателя? Аз съм абсолютно сигурен, че има такива неща. В крайна сметка става дума за психично разстройство. За късмет, биполярното разстройство тип 2, то не е така, поне аз не го дефинирам като нещо, което така човек може да си каже с пълна сила. Така че то човек до така степен откъсна връзката с реалността, че човек да си каже, че той е напълно луд. Въпреки че това няма значение, защото аз се запознах с всякакви хора. Аз веднъж в живота ми стана така, че в психиатрия съм лежал 3-6 дни, така че имам стабилен престой там. И това е момент от живота ми, за който аз не съжалявам, тъй като там научих много и за себе си, и за човешкото същество изобщо. Другото нещо, с което аз съм привилегирован, то е, че се занимавам с изкуство. Това означава, че аз наблюдавам, аз имам нещо над себе си,
И това ми дава някаква възможност. Аз смятам себе си за някакъв за привилегирован човек. Това ми дава възможността да се отстранявам по някакъв начин. Аз мисля за здравословен начин. Аз лично се старая в тази книга да няма неща, или поне аз да не знам за някакви неща, които нали, се старая да крия. Въпреки, че аз мисля да напиша книга, която да е изключително за моите преживявания с това нещо, което да включва престоя ми в психиатрията и така нататък, и така нататък. Въпреки, че аз като писател до сега никога не съм имал интерес към такива книги, аз винаги съм бил от хората, които работят с въображението си. Но в момента да кажем, че правя първите си стъпки в тази посока. В момента пиша книга за майка ми. Майка ми имаше биполярно разстройство тип 1 и отне живота си преди 10 години, което беше пряко следствие на нейното психично заболяване. И това е една от причините, поради които аз държа за това да се говори. И поради които се опитвам да напиша нещо. Така че да, опитвам се, като съм тръгнал да пиша някакво такова нещо, да не крия някакви неща. Сега залъгвам ли се, ментя ли за някакви неща, несъзнателно, това не мога да кажа. Интересно ми е просто какво е усещането за нещо толкова лично. Майката, която е най-близкият ти човек в продължение на първите години на нашия живот, да я моделираме чрез литературата, да я покажем на другите хора, така както я виждаме. Просто какво е усещането да работиш по този начин? Със сигурност е нещо ново. Това е... Аз идеята за тази книга имам от 8 години някъде. Това е нещо, което много време отлагах. И аз трябваше да мина през моите моменти, тъй като след като майка ми така почина, аз тогава бях диагностициран, тогава влязах в някакъв етап от живота ми, в който в общи линии мога да се кажа, че съм занулил 3-4 години, все едно ме е нямало почти. Дали, бях след това и в психиатрия и така нататък. Това, което това мене, да кажем, и лично като писател, което за мен е голямото предизвикателство в тази книга, то е първо да създам достоверен до някаква степен образ на майка ми. Това е изключително трудно, тъй като аз съм човек с слаба памет. Тъй като аз и сестра ми живяхме с майка ми до 11 или 12 годишна възраст, след което майка ми направи една криза и ние след това живяхме с баща ми. И ние сме се виждали с майка ми през уикендите. В най-ранната ми младост, до 8 годишна възраст, по-скоро баба ни отглеждаше. Съответно, погледнато ретроспективно, аз пишейки тази книга в момента, аз осъзнавам все повече и повече до каква степен аз не познавам майка ми. Човека, за когото съм тръгнал да пиша тази книга и който ми е така, нали, очевидно, един от тримата най-важни човека в живота. Има предвид, нали, сестра ми, майка ми и баща ми. За мен изключително голямо предизвикателство е това да не е една много кахърна и тъжна книга. Тя няма как да не е такава до някаква степен. Тъй като историята на майка ми беше драматична, тя завърши живота си самоубийство, тя беше принудително хоспитализирана в психиатрична клиника в едни времена, които бяха по-различни от сега. На нея бяха и правили електрошокова терапия. Тя се оплакваше, че е загубила някакви части от паметта си от това нещо. Баба ми имаше психични проблеми. Аз с сестра ми сме ходили на свиждане на майка ми, на баба ми в психиатрия, когато сме били на 12-13 годишна възраст. Мисъл, ние имаме
огромна травма. Майка ми, нали, беше депрофесионализирана, работи като чистачка дълги години. Съответно, аз по някакъв начин съм склонен да драматизирам нейната история. Нещо, което е изключително нормално, естествено. Тя имаше много житейски неудачи. От друга страна, тя беше човек с изключително голямо чувство за хумор. Гледаше на себе си иронично. Бих казал, че играеше в някакви моменти. Така че аз в момента се опитвам да направя това. Вече съм абсолютно сигурен, че поне на 2-3 пъти За мен е важно да има хумористични глави в тази иначе тегава книга. И аз давам всичко от себе си, бъдещите читатели, каквото и да проистече от това, да могат и да се посмеят на тази, иначе, както казах, доста драматична история, която свършва и дори още по-драматично. А отразява ли се твоето собствено психично здраве, твоите емоции върху това как пишеш или как създаваш каквито и да е видове изкуство? И в миналото сигурно бих казал, че да. Тоест, когато още не бях развил диалога си с биполярното разстройство, със сигурност мога да кажа, че съм имал някакви моменти, в които съм се възползвал от периодите на хипомания, което не е мания. Нали, манията е когато имаш биполярно разстройство тип 1. Това са едни такива моменти на приповдигнатост, на по-малко количество сън, така моменти, в които така човек гледа по-положително на себе си. Със сигурност тези моменти бих казал, че са много добри записане на кратка проза, изобщо записане. Тогава човек се чувства изключително продуктивен. Така че да, предполагам, че съм се възползвал. Това, което всъщност е най-характерното за биполярното разстройство, според мен, то е, че ти знаеш, че гониш някаква среда, т.е. да не си ли твърде горе или твърде долу, да си възможно най-близко до средата, където можеш да си, защото това означава, че в дългосрочен план ти ще си по-добре. И в някакви моменти постоянно започваш да се чуеш, нали, къде е тази среда сега? Аз по-нагоре ли съм, по-надолу ли съм? Това ще ми доведе ли някакви проблеми? И това го носиш със себе си и с това, което пишеш, с момента, в който се намираш и с абсолютно всичко. А има ли някакви книги или пък някакви изследвания, нещо, което те е накарало да се почувстваш по-добре, нещо, което би накарало някой, който слуша, да се почувства по-добре, или пък нещо, което отразява това, което си усещал или си мислил? Честно казано, не мога да отговоря на този въпрос. Не се сещам да има такива книги. Веселин Седларска има една книга за своите преживявания. Тя е журналист, предполагам, че знаят част от хората и писател. Тя има една книга, която е за, мисля, че депресията не обича, се казваше, за това, че тя също, така, нейната борба е с депресията. Лично аз по-скоро това, което ме спасява, е литературата изобщо. Аз откакто така състоянието ми се влоши преди да подобре, да кажем, мисля, че също като майка ми развих и афинитет към по-хумористична литература, което не означава, че чета това нон-стоп. Но чета и това. За мен всъщност заниманието с изкуство, независимо дали то е театър, литература, музика или каквото да е нещо, което ме поддържа. От друга страна, трябва да кажем, че тъй като аз съм в литературата през целия си живот от ранна детска възраст, аз съм един превезен човек. Аз и в момента, в който
бях за 3-6 дни в психиатрията. Аз четох част от времето там, четох Братя Карамазови на Достоевски, тъй като бях тръгнал да чета някакво фентази, някаква дълга поредица, която ме загуби в някакъв момент. Аз съм любител на Достоевски. Не съм любител на Достоевски, защото той ми е кахърен или някакъв тежък и така нататък. Напротив, той на мен не ми е тежък. В смисъл, за мен той по някакъв начин обяснява начините, по които функционира човешката психика в някакви моменти. Така че, дали ще чета Достоевски или ще чета Джеймс Холис, който е един много, много готин юнгиански психолог, или ще чета Юнг, или ще чета Виктор Франкъл, или ще чета, не знам, Свети Августин, Кърт Вонегът, Монтен или каквото и там да е. За мен по някакъв начин книгите и четенето са нещото, което благодарение на което се справим с съществуването. Извода от предния въпрос. Деца, четете повече книги. Но понеже си говорихме и доста дълго за диагнози, дали можем по някакъв начин да поставим и някаква диагноза на днешното общество и на хората, които ни заобикалят или пък ни управляват? За мен имам естествено на един проблем. Най-големия, според мен, винаги е бил това, че ние сме едно общество на мълчанието. Ние много трудно си говорим за различни неща, независимо дали става дума за това по какъв начин по-голяма част от родителите говорят с децата си, за какво са склонни те да говорят с тях и за какво не, кои теми не обсъждат. Независимо дали става дума за журналисти, които премълчават повечето от тях някакви питания, или за това, не знам, за мен един от най-фундаменталните въпроси за българското общество е за какво не си говорим, защото ние не си говорим за много неща на много места. И в моментите, в които това мълчание в креативни разговори, разговори, които биха могли да доведат до някаква промяна, се натрупа, и това мълчание и в моментите, в които човек не се е почувствал добре от нещо и си замълчал, защото баба му и дядо ми са му казвали, или майка му, баща ми са му казвали, трай си, за да си нямаш проблеми. И сме видяли как, да кажем, две батенца от по 21 години са турмозили някакъв кошар в трамвай и сме си премълчали. Или как някой е набил на някой някакъв шамар на тротуара и ние не сме казали нищо, защото сме си казали, че може да си имаме проблеми. Или някаква възрастна жена се изразила изключително некомпетентно, обаче ние сме си казали, че създавайки по някакъв начин дори проблем със своята некомпетентност, и ние пак сме си затраяли. Този двоен процес по това да не обговаряме някакви неща като общество и да си траеме в някакви други ситуации, това е някакво бура с барут. Аз мисля, че ние затова живеем в едно толкова нервно общество, в което във всеки един момент изведнъж хората могат да започнат да си крещят за някакви най-малките глупости. Това е просто защото те преди това са се замълчали 50 пъти за някакви други неща. Най-вероятно. Така че не знам, за мен това е един от огромните проблеми. Друг огромен проблем, който мисля, че с новите поколения, поне така се надявам, се оправя все повече и повече. Той е свързан с ниската гражданска култура на българите, които са свикнали, че някакви неща трябва някакси сами да се поддържат. Всичко да се чувства само. Нали? Затова много често проблемите са ни безлични. Те ни ограбиха, те ни лъжат, те ни еди какво си. Нали? Винаги нещо изключително един безличен
враг с някаква маска. Хората не са свикнали, че нали, те казват какво ни даде демокрацията. Много голямо. Това всички сме го чували. Какво ни даде демокрацията? Вижте къде живеем. Какво стана 90-те години? Те направиха еди какво си. Проблемът е, че тъй като гражданското общество в България не е развито, нещо за което пак шепа на брой хора се борят от години, хората масово не схващат, че демокрацията не е някаква даденост. Не е нещо, което е така идва 89-та година, пада да Живков. И някой е така отгоре поръсва някаква демокрация над нас и ние щракаме с пръсти, вдигаме поглед към небесата и изведнъж пред нас откриват чудесата на западния свят. Нещата са далеч по-банални и те са свързани с това, че демокрацията е едно състояние, което се поддържа с ежедневни усилия. И то е свързано с както с това да вдигнеш някакъв буклук от земята, така и с това да направиш подписка за градинката пред блока си, за да не се случи нещо. Така и когато видиш нещо, да реагираш, да не си мълчиш, да си активна част от обществото. Защото ако не си активна част от обществото, няма общество просто. И тогава ние се оплакваме, че няма общество в България. И то няма как да не се оплакваме, в смисъл, тъй като реално погледнато твърде много хора действат по такъв начин. Нали? Някакви хора са се събрали да изчистят градинката зад блок. Тук дам изключително дори пример, който не би трябвало да е изключително измислен пример, който само нали, цели да покаже как мислят хората. Изведнъж минават някакви хора и казват: а вие защо не направихте нищо за пенсионерите през 3 блока? Нали? Винаги има цялото това нещо, нали? Човек е решил да даде от времето си за някаква кауза, за която иска нещо да направи. Обаче винаги се появява някакъв човек, който не е доволен за това, че ти се занимаваш със своите каузи, защото той очевидно не е направил нищо за каузите, които него го така притесняват и го карат да се чувства нещастен. И това не зависи. Това е независимо от това, нали, аз не мисля, че има някакъв нормален човек, който не мисли, че българските пенсионери трябва да живеят в по-радостни условия. Просто в конкретната ситуация някой решил да направи това нещо. Така че да кажем, мисля, че това са едни от две от нещата, които са лично за мен право в десятката за това, което куца в българското общество. На мен ми е изключително лесно в момента да ги говоря тук на тази среща, тъй като ние сме едно общество от сезнайковци, от марморковци и всички сме такива, нали, седиме си на масата и казваме: ето, първо, второ, трето, четвърто, пето, това са нещата, които не работят. Нали. Аз знам как ще се оправят. Това, което лично аз правя, е да се опитвам да бъда активен. Загубил съм изключително много голяма част от живота си по това да ходя по протести, подписки, текстове, понякога трябва да се пишат. Наистина какво ли не съм правил през годините, като част от някакви общности. Ходил съм, да кажем, да чистя планината. За съжаление, само 2 пъти. Вече, тъй като има екологично сдружение, което какво прави? Веднъж годишно отиваш, примерно, и се качваш много високо в Рила, по едни хижи, където по принцип не се ходи да се почиства. И отиваш там и забелязваш през всичките тези години хората какви неща са изхвърлили там и в какви места човек може да намери гуми от трактор, печки и така нататък. Какви неща се вадят от плажа като човек от Бургас? Какво нещо можеш да извадиш ти от един плаж? Аз не разбирам как стигат до там тези неща. Телевизори, антени, всичко може да излезе от там. Но така да и това само, което искам да кажа, извиняй, не искам да те прекъсвам. И мисля, че влязох в някакъв режим, в който държа прекалено големи монолози.
Обаче това ми е просто защото толкова се радвам да се срещам с млади хора, независимо, че не ви виждам. А, и аз лично винаги много ценя това да се види човек с някакви млади хора, тъй като имам усещане, че устарявам. Това, което изключително много ме тревожи в последно време, то е насилието между младите хора. А, Това не е ваш проблем. Има предвид, не е само ваш проблем, това е проблем на всички ни. И това, че някакви 15 годишни хора наръгват други 15 годишни хора, или това, че когато аз изляза в центъра на София, стана вечер, има шанс тумба от 15-17 годишни да ме пребият, тъй като аз не мога да се бия, не знам как да реагирам в такива ситуации. Мисля, че това е някакъв наш абсолютно голям колективен проблем. Естествено, ние тук не сме някакъв прецедент. Това нещо навсякъде по света. В нас просто то се проявява като, така да се каже, малко по-свирепичко, малко по-крайничко, малко по-нашенско, нали, тъй като има регионални особености. В крайна сметка, мисля, че част от нас сме гледали Adolescence. Окей, нали, има проблеми с насилието, хората са сериали, включително се опитват по някакъв начин да поставят въпроси, нали, как се стига до това, защо не познаваме младите поколения, защо наистина просто живеем в едно много бързо, в един такъв времеви ускорител, който се ускорява все по-бързо, и това ни отдалечава едни от други, това прави така разстоянията между поколенията, опитвам се да не използвам чуждици, все по-големи и все по-раздалечаващи се. Така че аз много се надявам, възможно най-скоро, чрез диалог, чрез това да осъзнаваме всъщност, че една от най-големите заблуди лично за мен в този живот, то е това безумно делене на хората на възрастни и на нали, непораснали хора. В смисъл, ние всички сме хора. Нали. Окей, част от нас сме 18 годишни, имаме други права, по някакъв начин ние просто сме принудени в някакви моменти, нали, натрупали сме повече житейски опит, трябва да се справяме с по-големи бумащини, тъй като това е нещо, което така ни тормози все повече с напредването на годините. От друга страна, в изумително много неща от живота, просто става дума за някакви социални роли. Имам предвид, няма кой знае каква голяма разлика. В смисъл, просто в много ситуации възрастните хора са в неблагоприятната позиция, която всъщност изглежда, че е много по-щракаща с пръсти, да трябва да се държат като възрастни пред едни неща, които те не разбират точно колкото младите хора. Просто това е социалната роля, която възрастните понякога трябва да поддържат. Така че от тази гледна точка аз си мисля, че това е нещо, с което ние всички заедно се сблъскваме, и това е нещо, което ако си говорим по някакъв нормален начин, ако го правим така, че да не се дървим постоянно, че част от нас са възрастни, а пък другите са млади, пък възрастните, нали, нищо не разбират и, нали, всичките дълбоки клишета, би трябвало като общество да може да се преборим и с този проблем, който в момента е изключително плашещ, не само за младите хора, за абсолютно всички нас. Аз мисля, че да, това беше едно прекрасно обобщение за Деня на будителите. Би трябвало като общество да се справим. Ами, ако имаш нещо последно, което искаш да добавиш? Хора, в смисъл, да, нещата звучат много добре в исторически план. Нали? Ние празнуваме Деня на будителите, ние цениме, че някакви хора са ни дали някакви много неща. Обаче дори там нещата не са протекли по начина, по който така
опосредствайки тази информация, някакви хора са седяли там и са спали, а други са ги будили. Не. Тези хора са ръчкали и са ръчкали, докато хората не са се събудили. Така че нека да не забравяме, че това не е някакъв прецизен процес, в който някакви хора бият с някакви линейки или пръчки, или са геги, или са някакви други хора и са събуди се, и изведнъж той се събужда така, и изведнъж става някакъв съзнателен човек. Не, това е някакъв процес, в който просто едни хора виждат, успяват да видят някакви възможности за това как една нация, едно общество може да се развива, така че то да се справя по-добре с целите си, хората да живеят по-добре. Обаче будителите, това, което могат да направят, е просто да бутват. Те са едни хора, които бутват. Промените се случват, когато от това бутане хората се събуждат. Защото ти колкото и да се опитваш да събудиш някой, ако той не иска да се събуди, той няма да се събуди. Така че моите последни думи са, че наистина това е един активен, а не пасивен процес и ако искам, най-добрият начин, по който да може да честваме Деня на будителите, то е да се опитваме да се събудим и да будим хората около нас. Благодаря много. Благодаря. Беше прекрасен разговор. Надявам се да ти е било приятно. Да, на мен ми беше изключително приятно и интересно и съм много благодарен за тази покана.